Причините за ниските приходи в сферата на туризма са занижените цени на хотелите и услугите, а не по-малкия брой туристи, категорични са анализаторите. Нашите проучвания показват, че има 1,5% завишение на посетителите в първото 6 месечие за Република България. И освен това трябва да погледнем тази статистика, която твърди, че има 15% намаление. На каква основа се прави? Тя не се прави на основа на цялата леглова база. Става дума само за 12 000 човека, които са били през месец юни. Това се очакваше, защото все повече хора предпочитат да използват апарт хотелите, отколкото да заемат място в нормален хотел. Проучванията ни за август показват, че очакваме повече гърци да влезнат в България, което е много, много добър резултат. Очакваме 110 000 гърци да влезнат в България и 80 000 българи да отидат в Гърция. Според Павлов няма криза в сектора. Има хотелиери, които остават недоволни, защото са разчитали само на ексклузивни договори с Русия. Една от основните причини за ниската заетост на базите е, че непрекъснато се строят нови хотели, вместо да бъдат подпомогнати старите, коментират още анализаторите. Само от миналата година до сега вече са налице 114 нови места за настаняване.